Здравейте, приятели! Днес ни е гост Боян Иланджиков в Runzone Podcast. Добре дошъл! Благодаря. Имам много въпроси днеска. Ти направи изключителен сезон, но преди това нека да започнем по пътя, както се казва. Как започна с ориентирането? Представи се малко едно въведение за аудиторията, която не те познава, но има и хора, които те познават и то много добре. Бил си на други подкасти. Затова да не задълбочаваме много кой си, как се започна с ориентирането. Въведението да е по-общо и оттам нататък с по-сериозните въпроси ще преминем. Така, как започна с ориентирането, Боби? Така, мерси за поканата първо. Почнах много малък. Много малък. Общо взето всичко тръгна от дядо ми, който е трикратен олимпийски участник на по ски бягане. Кой е? Аз знам, Петър Панков. Да. И по-известен, че организира Петте планини. И изкачването на... Тази година са 4 всъщност. Кюстендил е отпаднал заради ниска търсеност май. И като цяло е трудно, защото става на години. Така да, друга тема. И той като цяло видя в мене някаква надежда някой да се занимава с ски бягане, тъй като не се беше получил толкова в неговото семейство. В смисъл, съответно майка ми, Войчо ми и Лена ми. Войчо ми занимава с биатлон, но да, общо видя някакъв блясък, че на мен ми се занимава с спорт. Почна да ме кара по планините, той живееше в Бояна, аз си прекарах често времето там, защото баща ми беше общо взето постоянно по работа, майка ми бачкаше доста и там беше така удобно да се прекарвам доста често следобеди. И да, общо взето, както се разхождахме, изведнъж ме записа на едно от неговите състезания, НДК Черни връх, аз бях на 9. На 9? Да, все още бях на 9 тогава и общо взето минахме трасето няколко пъти, частите му съответно. Тоест подготовката беше, деца вика, по-професионална, отколкото в момента аз правя. Минах с Войчо ми тогава или с него различните части и съответно сегменти. Майка ми беше много притеснена дали изобщо да стартирам. Той каза спокойно, минали сме ги, нямаше проблем, пускаме го и завърши го там. 2,50 ми беше първи опит. На следващата година го бях пак. И оттам нататък се запознах и с ориентирането, което също дядо ми го беше практикувал, повече ски ориентирането. Заведеме едно състезание, като бях на 12. Беше ме научил достатъчно добре, че да успея да го спечеля по някаква случайност. И оттам тръгнах занимавам с този спорт, който малко повече ми харесваше. Само да вметна, каза, че на 9 си стартирал за първи път НДК Черни връх, за 2 часа и 50 горе-долу. Зад камерата е Светлозара, която миналата година или по-миналата го направи. За колко време беше? Майка му почти. Беше голямо без. Тя за първи път на такова планинско. Аз бях подготвен все пак, да. потвърждавам. Тя на 9. Колкото и да е, нали? Добре, и как стартира с ориентирането? Ти го каза за първи път, кога се срещна така с конкуренция в ориентирането, кога го усети като твой спорт? Така, то конкуренция ли винаги има, не? Нали, да не е имало много участници. Даже, може би преди 10 години бяха повече участниците и особено в нашите години, като малки деца, спрямо днеска, нали, грубо казано. Сега това предполагаме, нали, от повечето хора вече живеят в София, много по-насочени с някакви технологии да занимават в ежедневието си, вместо да търчиме в някакви блата. Нали? Не е толкова атрактивен спорт в момента. Тогава аз още първото ми състезание, нали, си имаше хора, просто се справях добре, натурално. С навигацията очевидно бягах окей. Вече бях участвал в някакви състезания. И оттам, нали, потръгна това да ходя на състезания. Там готиното на този спорт е, той понеже е такъв леко семеен и дълго време се учиш на него, как се случва това цялото навигиране, на всеки път да си на различен район, съответно е такъв адаптивен спорт. И готиното е, че направим възрастови групи. Тоест, нали, имаш мъже 10, мъже до 12 години, до 14 и така нататък. И става все по-трудно с всяка възрастова група до определен момент. И маршрути стават по-дълги. Тоест, то е направено по перфектния начин да те вкара в спорта, лека по лека да вдига трудността и ти съответно задобряваш. В бягането ти си избираш някоя дистанция, на която да бягаш и я бягаш. Нали? Няма бягаме 2 км за деца до 12, бягаме 4 км за 14, такива да са леко като, нали, някакви референтни стойности. Съответно е много по-такъв приятен спорт да влезеш и да те научи последователно и съответно и се конкурираш постоянно с твои, нали, с хора на твоята възраст. Съответно там повече конкуренция имаше, деца вика по дефолт, защото имаше хора, които са в твоята група. На някакви състезания по бягане
понякога мога да няма много деца под 20, камо ли, нали, да има още по-малки групи. И да, и то като стане като една игра, нали, на 12, на 14, на 16, много повече се заребяваш по нея, нали, то буквално се превръща в една голяма дълга игра, която всяка година опитваш да биеш твоите хора там, с които състезават. И да, и това просто ме вкара в една заешка дупка, която до ден днешен съм в нея. И си ме кефи супер много. Аз мога да вметна, че едно от първите ми планински състезания, лично на мен, може би второто, защото първото беше на изкачването на връх Ботев, организирано от дядо ти. Второто състезание беше тук в Витоша летен фест 2016 година и за първи път тогава се срещнах с теб. Ти сигурно идея си нямаш, нали, защото си участвал на много състезания. Да. 2016 тогава аз станах трети, ти стана първи, може би го избяга с около 10 на минути по-бързо, аз за първи път, нали, планинско и на награждането излизам, ти беше летка. Солетка, не можах да намеря снимката, но мога да я открия после да покажа по време на, когато публикувам това, беше много слабичък. Едно малко момченце, си викам, до 11 клас бях най-ниския в класа ми, общо взето. Много слабичък и втори беше станал после едно момче, който е тренирал футбол допреди няколко години, когато бях кондиционен, тогава разбрах, че е в този клуб, е бил този клуб, а в момента е Йордан Тодоров. Аха, да. Добре. Тогава сме били на класирането, много силно, нали, сте силна стълбичка. Да, тогава, нали, се сблъсках с теб и после почнах да гледам, че участваш, нали, на много състезания по ориентиране. Почнах 2018 с ориентирането. Образно казвам, започнах, нали, там те видях няколко пъти. И ми направи доста добро впечатление, защото ти на спринтовата дистанция, нали, в гората е друго, но на спринтовата дистанция беше доминиращ. Още при малките. Ти си сколко? 2-3 години по-малко. Коя година? 2000-та? 2000-та, да. Да, и от тогава, нали, минаха доста време и сега си мога да кажа, че в един от топ атлетите в България, последните години, даже тази година най-най-най, на средни и дълги, нали, на дълги, така да кажем, средни, да. Зимата не се получи това на средните разстояния, но на дълги, да. Ти завърши в Шотландия. Караш ли още магистратура? Не, завърших си. Ще се връщаш ли? Не, завърших официално. Поне за академия със сигурност няма да се връщам. Стига ми това. А въпросът е как взе решението да учиш в Шотландия? Как се промени животът ти, спортът ти след това? Добре, да тръгнем от решението. Общо взето, аз се записах в една гимназия математическа тук в София, като малко, още от 5 клас, където общо взето настройките на хората бяха, че трябва да се учи в чужбина. Нали? Това горе-долу беше статуквото. Мога, примерно, за базова статистика от класа ми 4 човека останаха в България след 12 клас. Тоест просто това се случваше нормално. Аз съм една овца в стадото просто. Съответно, нали, там се ходи, там ще отида. И съответно трябваше да избера, нали, първоначално какъв език ще уча. Записах се в немската паралелка, но немският така и не ми дойде много натурално. Осъзнах, че, нали, на английски. Съответно опциите станаха между Великобритания и Нидерландия. И си избрах общо Единбург. По няколко, нали, параметра се падаше просто най-добре за мене. Чисто финансово. В Шотландия спрямо Англия допреди Брексит да се случи беше напълно субсидиране на всички европейски студенти. Тоест аз влязох и просто нямах нито един лев, който да платя за образованието ми. И то до края, смисъл, т.е. в момента, в който Брексит влезе, там е на каквото, едва ли на какъвто договор си подписал първа година, на този завършваш. Тоест нищо, че Брексит влезе в сила от втората ми година, аз цялото ми образование ми беше абсолютно безплатно. Което е, нали, очевиден бонус прямо Англия са 10 000 паунда на семестър, нали, бяха, в момента са още повече. Нидерландия са някакви, нали, прилични тип, и аз не знам сега колко. Не, без значение, финансово беше най-ефтино за мен, което пак, нали, влиза в решението ти. Единбург се падаше най-добрият университет в Шотландия, т.е. аз не си вярвах, че може да вляза там. Водаха си някакви много слухове, че трябва да си много умен. Аз не бях чак, нали, по международни олимпиади някакво ходил. Но се пуснах и се оказа, че може би спорта ми е помогнал доста. Там се гледа да имаш някакви други активности спрямо, освен академични. И това, че клуба по ориентиране там беше почти най-силният ми спортен клуб. Нали? Наистина най-силният в цяла Великобритания. Може би топ 5 в света като университетски клуб. И може би това също е помогнало. Няма значение, приехаме. И отидох там.
И оттам живота ми много се промени. Там очевидно имаше всякакви културни шокове. Нали, от всичко. Нали. Не само нали, език, кухня, начин на живот. Нали, с какви хора запознаваш. Той беше супер такъв огромен такъв група от различни националности имаш. Нали, източноазиатци, южноафриканци, северноамериканци, латиноамериканци. Деца вика, местните бяха 20%. В смисъл, аз с англичани и шотландци в началото почти нямах досег. Бяхме изцяло интернационални студенти. И това много те научава, защото виждаш някакви различни точки, различни начини нали, на мислене. И доста ме разви. Смисъл, че не знам, като човек им чуш, че озрях доста бързо, просто защото бях сам, нали, нямаше опората на семейство. И генерално, да, мисля, че беше много хубаво нещо, което ми се случи. Нали, върнах се в България, очевидно не ми е било чак толкова, че нали, да забравям едва ли не откъде съм дошъл. Но беше яко. Да. Нямаш ли снимка? Това днеска казах на Сиси, че ще питам като шотландец с гайда и с поличка. С поличка има, между другото, но може би няма да е добре да я постваме. Тя беше малко по-късно през вечер. Да. Може би имаш някакви нецензурни части там. Но да, има моменти. Бих искал да го видя с снимката, ми е много интересно. Добре, там, доколкото знам от теб и от социалните мрежи, не се практикува много лека атлетика, а по-скоро крос-кантри бягания. Какви ти бяха първите впечатления, като пристигна там и се сблъска, че почти само крос-кантри състезания има? Това не е нали, напълно така. В смисъл, има много крос-кантри, особено сравнено с където и да е другаде. Нали, те печелят европейски шампионат по крос-кантри във всяко едно издание на шампионата. Нали. Очевидно са много по-добри в това. Защото просто се случва повече. Да. Но леката атлетика също е много вкоренена там. Нали. Те на лека атлетика на Олимпиадата, примерно, са топ 4-5 нация. Нали. Не е като да го няма. Да. По-скоро нали, беше странно, че имаше всяка една седмица състезание по крос-кантри, което аз идвам от България. Ние имаме едно НШ, на което има 15 човека. Аз за мен е крос-кантри, някакво там отивам на уикенда да се видя с 20 човека, да познавам и това е. И там нали, отиваш на някаква местна лига на източна Шотландия. Нали, някаква част от Шотландия, дори не е Великобритания. Има лига, която ходят нали, който нали, живее в региона. И стартираме 2000 човека. И аз не ти казвам, аз идвам от държава, в която национален шампионат сме 20. Да. И ти отиваш там и малко си... Какво се случва? Защо? Всеки тук доброволно отива да бяга в кал до коленете, защото там е много кално. Нали? Това е известно крос-кънтрито, че не е като американското. Американското крос-кънтри, те бягат почти със скоростта си на шосе. Там са едни такива голф игрища, супер равни, окосени предния ден и бягат в момента повечето реално състезания се бягат на шпайкове. Шпайкове за писта. В Шотландия и Англия просто другата крайност. Там нали, рядко си глезнати е над земята. Там нали, е постоянно дъжд, очевидно с това е известен острова. И е супер кълтия. Но мен това много ме кефеше. Аз идвам от ориентирането. Ние да се вика в кал живеем. Да. И беше много яко, защото ти се справиш по-добре от останалите. При което да, това ми хареса много. Тоест имаше много развито бягане на шосе и на писта, но като ориентировач за мен това много повече ми привличаше. Нали, трасетата са различни, всеки път така се пригодяваш на условията. И прекарах много от годините ми да бягам основно крос. Бях чувал от предния подкаст, или не помня, може от подкаст или от нещо някъде другаде, че твой колега или съквартирант е направил нещо много добро за теб като услуга. Може ли да разкажеш за тази история? Да, така е. Това е добрият ми приятел Дейвид, който между другото скоро ще идва в България. Да бяга Купа България. Най-голямото състезание по ориентиране. Да. Ориентировач ли е и той? Да, ориентировач. Историята е, че има нали, университетски шампионат по крос-кънтри ежегоден. Което, нали, пак казвам, като го кажа на някой българин, университетски шампионат по крос-кънтри, тук знаем какво е. Пак никой няма там, нали? Там е едно от състезателните състезания, т.е. конкурентни, извинявай. Там участват редовно олимпийци, хора с медали от световни първенства по шосе, по лека атлетика, крос и така нататък. Тоест много конкурентно. Университетите много развиват тия клубове. И съответно състезанието е разделено на две състезания, нали, съответно. Има А състезание и Б състезание. А състезанието всеки университет има право да пусне 6 човека там.
аз в моят университет той беше доста добър, нали, от към крос и това да вляза в отбора беше винаги или тотален мираж, или съм така, примерно 2-3 позиции от топ 6. И в последната ми година, нали, съответно предната, по някаква случайност няколко от най-добрите ми момчета или се пазаха за състезания на писта, или бяха леко контузени. И малко се бяхме доближили, аз и реално с квартиранта ми Девид, с който бяхме много близко като сили. Някой от нас да влезе и то там е леко субективно, нали? Бягаш някои състезания, те подбират кой според тях се справя най-добре. Той тогава получи 6-то място, аз бях резерва и ние бяхме тренирали заедно цяла зима. Аз тогава вече се бях фокусирал малко повече да тренирам структурирано и задобрях лека по лека, но не бях участвал в много състезания. И той ми даде мястото си, реално, което ми беше супер яко. Това си ми беше мечта, нали, да участвам на състезанието, просто се сравняваш с най-добрите. И участвах. Той участва на без състезанието съответно. Оказва се, че сме направили добро решение, тъй като аз без състезанието прави 8 км, ато 10. И аз на 10 имах примерно 5-6 секунди на километър по-бързо темпо от него на 8. Той беше фалирал брутално, нали, тръгвайки мощно на без състезанието. Ретроспективно добро решение бяха направили. И беше много, аз бях супер доволен с състезанието. Реално се класирах трети от университета ни, нали, бъдейки класиран 6-ти, нали. Да. И бях 50-ти, нали, измежду някакви хора, които бяха бягали 14, 20, 30, нали, някакви много по-яки момчета от мен на писта и шосе. Та беше интересно. Яко. Да. Добре, помниш ли кога за първи път падна под 16 минути? Защото аз много добре го помня. Бях там. Да, помня. Тогава, може би не съм очаквал да падна под 16 минути. Велико Търново? Да. 2022 година. И втора беше май, да. Сам бяга в първа серия изцяло. Да. Какво беше чувството? Дали беше се подготвил тогава все още си следвал в Шотландия? Първи или втори курс? Да, тогава съм бил втори, даже трети може би. Да, трети курс. Втори за трети? Да. Разкажи малко за това бягане, защото за първи път под 16, сега за България това си е някакво число. Аз с тази 16 минутна бариера гоних общо взето от 18 годишен смисъл. Аз имах едно, може би най-дългото ми плато някога беше горе-долу, като стигнах на 18-19. Вече бях бягал около 16 и 15. И на 22, нали, 4-5 години по-късно слязах по 16, т.е. нещата не работеха много дълго време за мен, аз нали, затова и малко бях по-неконсистентен. И това беше пореден такъв период, в който нали, влагах си много в тренировките. Те не ставаха по-добре, съответно нали, явно нещо не се адаптирам и не се получават нещата. И аз реално преди това състезание почти се бях отказал. Аз казах, пак не върви нищо. И малко такова мотивация не беше паднал супер много. И си казах, ще отида, защото теб и с теб ще ходят. Да. Нали, да видя какво е. Мислех си, че няма да стартирам изобщо. Обаче това може би, че си давах едни такива 2 седмици, в които почти не бях бягал. Се оказа много добре за мен, нали, което имайки предвид как тренирах тогава, има много лойка, защото аз винаги бях много над лимита ми. Просто опитвах да тренирам повече, отколкото мога. И бях починал 2 седмици, казах сега ще се пусна. Ти си първа серия, стартирах с хора, които не слязоха под 20 минути. Да. Беше августка жега в Търново. Нали? Много Търново. Нямах абсолютно никакви очаквания за каквото и да е. Даже за първи път тогава си спомням, че бях без часовник. Просто си го оставих, викам само ще ми пречи. Просто ще бягаме така, нали, както го усетя. И стартирахме, нали, аз никакви очаквания, нито опитвах нещо да се случи, просто тръгнах на усет. И на първи километър минах и някой ми извика от публиката, един познат. 3,9, супер е. И аз почвам да смятам, викам, това ако е 3,9, аз се чувствам много добре, нали? И продължи да си бягам така, нали, пак без часовник, дори нали, гледах това, който е стационарния на обиколките. И той ми каза, нали, пак 3,9, до 3 км вече всичко много добре. Тогава съзнах, че явно ще стане. И нали, раздавах си до край. Общо взето стана нали, перфектно пейсното състезание. По 3,9 бяха всичките. И абсолютно сам си направих първото слизане, така много неочаквано и комфортно отдолу. Което беше... 15.45. Супер, да, 45. Да. Което аз бях много доволен. Супер бягане беше, като за първа серия, първи. Да. Аз съм свикнал съм първа серия. Защото във втора серия пък стартира приятеля на Ясна, който беше от Аржентина. Да, Мати Рейнага. Да, бяга много добре. Смятам, че ако бяха го пуснали и него в първа серия, дали ще да се закачиш за него? Той тогава 15 и 15, може би 12 нещо. Той тогава беше, в много надълбоко в офсизъна. В смисъл, той нали, вече имаше под 14 примерно. Да. Тогава, нали, той съвсем разходка си направи.
Дали Нямам никаква идея. можеш? Аз не знам каква ми била целта, най-вероятно не. Нали, нямаше да бягам 15 според мен. Да. Но имаше много голяма група. Аз тогава гледах после състезанието и имаше там и Сашо Спасов, и Стефчо. Доста хора там и 30 и 40. Да, между 30 и 40. И аз си казах, ще да яко да съм с тях, да видя как ще стане накрая, нали, да се разпределиме. Но все тая, нали, смисъл, общо са 3 години по-късно, не ми дреме дали там съм бил 8 или 15. А това ли го приемаш като такъв кулминационен или преломен момент в живота ти, за да започнеш това, което си в момента? Не бих казал. В смисъл, тогава, нали, бях очуден. Нали, повярвах си, че може би нещата ще се случат някога, защото нали, аз много дълго време просто блъсках си главата в стената, наистина. Аз винаги много съм се фокусирал да тренирам колкото мога по-отдадено. И тогава много дълго време просто не се получаваше нищо и това малко си, какво правиш, ти не знаеш. Това е нещо, за което най-много ти пука и не се получава. Е много такова гадно чувство. И тогава леко, нали, излязох поне от това чувство, такова натрапчиво, че може би не те била, нали, по-добре не се опитвай повече. Но не мисля, че беше някаква голяма кулминация. Тоест аз бях фокусиран, нали, да си тренирам постоянно от много малък. Много малък. Просто тогава може би леко почна да научавам някакви уроци, които ми бяха важни. Но ако говорим за някаква кулминация, нали, най-накрая да разбера какво се случва и да ги правя нещата правилно, по-скоро ще е последната година и половина. Защото ни последните от тогава, от 2022 примерно до сега, до тази средата на 24-та и до сега не бяхме те виждали много да участваш на такива състезания. Било то на шосе, да кажем 10 км шосе и полумаратона. От последните години така развиват по-голяма скорост, но просто ти беше ориентировач, така, който участва само на състезанието по ориентиране и някакви хиксели тук около София. Да. Докато Стефчо си участваш и на планинските състезания, и на крос-кантри, и на полумаратоните. Бяхте наканали по-различно, а сега тая година те виждаме на много състезания, където са по лека атлетика и на шосе. Кое предпочиташ, ориентирането или шосето за тази година? Ами, двете много ме кефат. Не мога да избера, в смисъл, нали, малко просто различни неща. Нали, да сравняваме протокали с ябълки, деца вика. Ти миналата година участвай на много престижно състезание по спортно ориентиране. Тук в България, мисля, че беше световно по студентско. Студентско, да. Разкажи ни малко за и това състезание, защото мисля, че направи най-доброто класиране за българин. Почти. Имаме и четвърто място на Иван Сираков. Може да съм го пропуснал, но бях чул такова. Но нещо, да. За мен със сигурност беше най-силният резултат. Беше първото ми състезание, нали, международно при вече не младежи или юноши, което да се справя по-добре. Да, това беше студентско първенство, проведе се в Банско, което, нали, беше супер така удобно. Ми беше последното студентско. Там лимита т.е. условията за да участваш не са просто да си студент, трябва и да си под 25 годишна възраст. Да лимитират хората, нали, които и в ориентирането и като цяло и в спорта често се срещат някакви такива докторанти до 38. Имаме и в... които, навсякъде ги имаме. Което, нали, много винаги променя резултати на всякакви студентски първенства. Там са вкарали поне това правило да са някакви юноши. Както примерно на Олимпиадата за футболния отбор, трябва да са под 25. Да. Там е подобно. Защото идеята е да стимулира някакъв растеж, а не 34 годишен докторант, дето си пише поредната работа. Да. И се падна последното ми първенство в една от, нали, най-силните ми години, даже най-силната, да е в България. Което в ориентирането е голям плюс. Нали? Не е огромен, защото ти никога не знаеш какъв маршрут ще ти дадат, но може да си запознат с начина, нали, на дори архитектура в България. Как се разделят нещата тук, тъй като картограф е българин, човек, който прави маршрутите е българин, нали, които са различни хора. И като им познаваш стила, мога да направиш някакви такива анализи, съответно да намериш някакви прилики, които да те подготвят по-добре тактически. И се подготвих колкото мога по-добре, бях в най-добрата ми форма и успях да стана пети. Вие затова ходите по разни лагери, някъде в другите северните държави, за да може да свикнете с района. А тук нещо знаеш ли за самото трасе? Подсказаха ли ти лекичко? Подсказки нямах, за жалост. Ако имах, може би ще да ми е тъпо после каквото и да направя. Нямахме много подсказки. Имахме каквото има всеки друг отбор. Имаш стара карта на района, т.е. предния път, като имал състезание, там мога да видиш картата как е изобразена. И вече тактическата ти подготовка е съответно да развиваш някакви
примерни отсечки. Нали? Аз сега не знам колко са запознати тук слушателите ни с ориентирането. Но идеята на ориентирането, генерално първо имаме два типа, спринтово и горско. Спринтовото се намира в някакви градски, селски такива паркови райони. Между улиците. Горското е, да, примерно хвърляте някъде дъргалевци горе в гората. Спринтовото ориентиране е много по-близко до лабиринт. Нали? Там имаш карта, която не се различава много от картата на Google Maps, която имаш. Точно. Имаш, нали, оградите, живите пледове на някакви такива вътрешни дворове. Но генерално, нали, имаш улиците, сградите, проходи и такива неща. Просто много по-детайлно, отколкото картата ти в Google, предполагам. Стъпала, които реално в Google Maps ги няма. Да, забранени обекти, които не мога да минаваш, нали, които очевидно се регулират с някакви съдии. И това цялото става един такъв огромен лабиринт, откъде можеш и не можеш да минеш, нали, по коя улица изобщо мога да минеш, не мога да минеш през сградата или оградата или каквото и да е. И в днешно време още повече се развива това, като се слагат много изкуствени огради. Тоест, съдията предварително може да сложи една метална бариера, т.е. стои там, нали, за да проверя, че никой не минава. И в този момент, нали, като направиш, аз сега от тук да стигна до Попа, обаче не мога да мина по Евлоги Георгиев, не мога да мина по пресечката към стадиона и НДК е затворено. И това просто налага няколко нови параметра, които аз дори да съм перфектно запознат с цяла София. Тия три неща, ако той си ги измислял и сега и ми ги каже, това тотално може би променя най-бързия ми начин да стигна до там. Да. И това, нали, като се направи много детайлна карта с много такива забранени огради, става един много сложен лабиринт, който ти опитваш да решиш за всяка една отсечка, които са примерно 20-тина, максимално бързо. Ти нямаш почивка между тях, т.е. аз като намеря една точка, вече трябва да съм готов за следващата. Иначе губя време да стоя и да избера нов вариант. И това цялото нещо е една супер яка игра, което, нали, спринтовото ориентиране е много по-скоростна и тип, нали, както казах, лабиринт. В гората е много повече интерпретация на района, нали. Съответно, релефните му форми, как се движат някакви растителности, скални откоси, дерета и така нататък. И да, за тази спринтова дистанция, аз това, което можех да направя, беше да взема тази стара карта, да си обновя, използвайки, нали, някакви сателитни снимки, защото това имаме максимално като полза. Нямаш право да влезеш в самия район. И можех сам просто да направя безброй много варианти на тази отсечка, слагайки всякакви различни огради, нали, прекарвайки часове и часове и часове. Така че като дойде някаква отсечка, аз много голям шанс вече аз да съм я направил предварително в главата ми, да знам кой е най-краткият вариант и съответно бързия и да не губя време в това да процесирам какъв е най-бързият начин да стигна там. И да, бях направил това, бях бягал и сравнително добре физически и се получи, да, добро бягане. Да, помня, беше голям бум в българското ориентиране тогава и бях много щастлив, нали, като видя точно теб, нали, с това класиране. Всички бяха наистина много щастливи, но нека да се върнем към същинската част, нашето шосейно бягане. Да. Миналата година, нали, лека по лека ще стигнем до последното си състезание, миналата година октомври стартира в Валенсия. Предварително, преди Валенсия, имаше ли някакви по-скоро дали искаш да участваш на това състезание или полумаратон ти беше в главата или просто е така реши да тренираш за полумаратон или не си тренирал? Разкажи ни малко за подготовката ти за полумаратона. Ами, реално историята, която разказах с шампионата по крос-кантри, когато Девид ми даде неговото място. Тогава се случи тази заявка за Валенсия. Тогава бягах, нали, в състезанието. Класирах се измежду някакви момчета, които бяха много по-добри от мене. И тогава съзнах, че може би леко съм задобрял в бягането. Нали, отплатила ми се тази зима тренировки. И много иска да запиша нещо, което да е, нали, крос-кънтри да е супер яко, кално, готино, динамично. Но едно състезание, което само там важи нещо. Нали, там мога съм бил еди кой си, но това не значи нищо. Нали, 10 км, халфа, 5 км са бягал си ги, това е цял живот, мога да кажа, че бял 5 км за еди какво си. И аз нямах никакви, нали, такива бягания, освен тук там бях бягал няколко пъти 5 км на шосе. И си казаха, бе, чого не се запиша на нещо, някой полумаратон, защото подготовката ми беше така по-насочена за дълги дистанции. И търсих и нямаше нищо удобно. Видях, че Валенсия са отворени заявките, знаех, че най-бързото трасе. Световният рекорд беше там. И си казвам, да, ще запиша. И се надявам, тогава беше февруари, извикам, се надявам се до октомври още да съм як. Общо взето, записах се много рано. Да. И навлязох в този дълъг сезон от ориентиране, който, нали, премина супер добре, нещата се развиваха супер. И в един момент свърши, аз бях супер прегорял от състезания. Починах си и осъзнах, че не оставам много. Аз тогава имах вече 5 седмици до Валенсия. И леко бях забрал. Да, бях забрал, че предстои. Та се прибрах в София, починах си малко и си казах, добре, 5 седмици. Дай да се
мобилизира малко, ако искам да бягам нещо яко. Тогава се свързах, нали, с Христо. Точно това ми е следващия Много въпрос. добър приятел. Христо Цветков, треньор ли ти е, ментор, партньор и как се разви тази връзка? Връзката се разви много смешно. Аз 20-23-та имаше някакъв шанс лятото ми да ми е свободно, т.е. да нямам някакви такива големи състезания по ориентиране. И се бях записал едва ли не като бекъп на Витоша 100. Да. Така да видя какво е, защото имаше много шум. Помня, тогава те снимах. Имахме бас с всички останали на кладница, кой ще стигне първи. Та записах се тогава, осъзнах, че ходя все пак в Швейцария, където ни беше първенството, но имах заявка. Ицко бях слушал по всякакви подкасти, звучеше много... Имаше заявка за Витоша 100? Да, аз си бях взел много отдавна. Ама да го завършиш? Не, в смисъл, че си бях платил заявка да стартирам, да. Вече съзнах, че ходя в Швейцария, обаче си казаха, супер реално момент, в който първо да видя какво е усещането. Ми стартират супер много хора, 2000 човека, нощно време. Мога бягам с Ицо, който знаех, че вече е в супер форма. Бях му слушал всякакви подкасти и звучеше като човек, с който много ще си пасна като характер. И си викам, що не се запознаем там. Аз така ли че не знам как го намеря този човек. Не мога да ме приеме в Страва лесно. Викам, отивам на старта и ще бягам зад него. И това и стана. Буквално стартирахме заедно. Той в един момент на първи километър се обърна да види какво става, какъв е той. Защото обикновено там са Сашо и Иво, други няма. И аз викам, спокойно, аз завърша, не се притесняй. Да ми казваш, че ми е твърде бързо. Просто ще бягам с теб, нали, до Кладница. И това и стана. И бяхме до Кладница, разговорихме си там общо взето тия 20 км и няколко. Аз бях дошъл с един огромен челник такъв за ориентиране, който да осветявам общо взето километър напред. Което като бягаш зад някой и светиш с много по-силна светлина, той с неговия слаб челник, аз реално заслепявах, нали, там където той бягаше. Да. Тоест, той през цялото време тия 20 км, нали, които чак на 15 ми каза, че моля да се дръпна малко по-назад. И аз реално просто му правих бягането все по-зле. Тъй като, нали, светя с една тотална сянка идва пред него. Абсолютно. Да. И там запознахме, вече бяхме излезли няколко пъти след това да бягаме заедно. Сприятелихме се и тогава преди Валенсия, сега не помня точно как се развиха нещата, но го бях питал, нали, на едно бягане, еди какво си мисля да правя, нали, как те звучи. Почнем да си говорим пълно в дълбочина. И, нали, не че ми стана точно треньор, ама, нали, консултант, ментор, човек, на който много се кефя и съответно тренираме заедно. Се случиха нещата много органично. При което да, той ми помогна доста, нали, аз вече имах някакъв план, той леко ми го промени, обяснявайки ми, що да го промениме, което аз само се кефя, нали, смисъл, не че съм имал много досег с различни треньори, но се кефя, когато треньорът ти обясни защо правиш нещо. Не, нали, ти си бягай това, по-добре за тебе, аз знам ти ме слушай, нали, затова съм тук, ти ме слушай. Такъв тип, нали, авторитарно треньорстване, когато просто ти слушаш и изпълняваш, не работи, нали, както не работят авторитарните нали, държави исторически, така не работи и при треньорстването. Като ти не знаеш що го правиш, ти нямаш стимул да го правиш. Нали, правиш го, защото или сляпо вярваш като религия на този човек, или не го правиш както трябва, защото правя го, той ми го каза да го направя, ама дай ще се кръта тук малко, че ме мързи. И той ми обясняваше нещата, аз очевидно супер бях, нали, опитвах да бъда навътре в нещата и да разбирам що. И този начин на консултации с него супер много ми помогна, дори като чисто мотивационно. Просто аз бях надъхан да ги правя нещата. Знаех, че някой ме държи отговорен, че трябва да ги свърша тия тренировки. И да, и за тия 5 седмици успяхме да скълъпим някакъв много добър блок за моите стандарти. Бяха, нали, супер консистентни, тренировките ставаха все по-специфични и дълги. И аз още като започваме в началото тренировките, му бях казал, искам да брейкна 70 минути. Той тогава ми каза, мога да е амбициозно, но ще видим. Аз правих тренировките ми звучеше все по-амбициозно. Аз тогава никакъв шанс мислех, че няма да стане. Защото опитвах да бягам, нали, на пейса за 70 минути. Тогава Стефчо идваше с мене. Тренираше, значи, с пейс за 70 минути. Да, т.е. нали, 3.18-3.19 опитвахме да правим някакви големи тренировки на спринга в Южния. И ставаха супер тегаво, нали, с обща дължина, очевидно под полумаратон. Примерно най-голямата не е била 3 по 5 км. И си казах, аз ако 3 по 5 не мога да ги изкарам, очевидно 21 ще ми е малко сложно. И нямах много надежда, до може би последната седмица и половина направих една тренировка по-бърза и се чувствах окей. И си казах, отивам. Аз му казах винаги, че съм усещаджия. Той, нали, тренира по ватове, по пейс, по едикво. Аз викам, аз го карам на усет. И
си казвам, отивам там, ще карам на усет, знам горе-долу колко може да издържа за 70 минути. И почти го оцелих, нали, тръгнах малко бързо там по 3.10 до 10 км и съвсем леко замирах накрая. Но да, прибрах се с 67, аз това го осъзнах, бягайки към финалната права. Аз, като ти казвам, усеща, че аз не си бях погледнал часовника нито веднъж. Как бе? Аз бягах, нали, бягах с групата, просто чисто, нали, възможно най-чистия рейсинг. Просто бягаш с хората около тебе, опитваш да си по-напреде и това ми беше тактиката за деня. И минах на първите 5, първите 10, усещах, че нещата са окей, се движиме добре. И нали, просто си казах, дай ще го завършим колкото мога по-добре, без да фалирам твърде много. И да, и на финалната права съзнах, че бягам много под това, което си бях казал. Както, нали, и той, и всеки друг почти от моите приятели беше в потрес какво се е случило. И до ден днешен не знам как стана тогава, защото честно казано беше много по-бързо от които ден мои тренировки, нали, преди това и така нататък. Но да, това ми беше първият така по-сериозен досег също сенилното бягане. Може би и това ме запали. Просто не мога да разбера това как не си гледал часовника си. Аз давам пример със себе си. Днеска, примерно, направихме по 300 метра, 10 по 300. Аз гледах на 50 метра, на 100, на 200 и на 300. На 300 метра си гледам часовника 4 пъти дали целият пейса и говорят и на другите тренировки. Или на състезания на 5 км, 10 полумаратон съм бягал. Аз часовника през минута и нещо си го гледам. Ами аз това... и аз бях така. И просто много съм си патил това нещо. И то основно в негативния смисъл. Тоест аз много често, нали, това мисля, че е световно известно, колко на брой хора всяка зима опитва да счупат 9 минути в зала на 3000 метра. Да. Аз съм бил един от тях от 16 годишен до тази година включително. Тоест, нали, ти си назоваш някакво число, което звучи много кръгло и много яко, защото е под 3 пейс, 9 минути, много яко, дай ще го избягаме. Ти нямаш никаква идея, готов ли си за това или не си готов. Ти може би си готов за 9:10, ама ако тръгнеш за 9 минути, най-вероятно ще фалираш. Аз, нали, много пъти тогава съм бил готов за 9:30 и съм тръгнал за 9 минути. И много често, нали, за 16 минути бариерата и за 9 минути бариерата, фащам някакъв пейс, който просто искам да стане, защото звучи яко. И тръгваш на него и проверяваш постоянно. И ако е по-бавно, просто забързваш. Нали? Тялото ти крещи, че това не е добре. То ти казва, аз не мога повече от 5 минути още така. Ма ти дай 3 минути, следващия стане 3 минути и накрая ще стане нещо и никога не става. То очевидно никога не става. Освен ако не си готов за много по-бързо това. И толкова пъти си бях патил от това да си казвам някакъв пейс и да го следя, че просто си казах. И нали, първи път, когато не го направих, всъщност беше точно тия 5000 метра в Търново. Това беше най-първи път, когато това беше причината си мах часовника. Толкова пъти си бях патил от това да си гледам часовника, че ми беше писнал. Викам, махам го, искам веднъж да не фалирам. Моля се веднъж да не фалирам. И тръгнах и на усет си направих, нали, най-добре пейс от състезание. И тогава си казах, просто никога повече няма да си гледам, нали, часовника. Бягал съм достатъчно много години, че да знам вътрешно усета ми да се калибрира към колко минути мога да издържа това нещо. Ако ми еди колко си гадно, имам още 5 минути. Ако ми еди колко си гадно, имам още 15. И това нещо си го изградил, нали, продължавам да го изграждам. Очевидно сега ще стигнем до последното ми състезание. Там не стана много добре, от към усещане. Но да, халфа ми тогава много по-добре беше, че не тръгнах по някакъв пейс, защото примерно ако си бях казал гоня съм се, бил съм готов очевидно за 67 и там и 20 станаха. Ако бях тръгнал за 70, нямаше да сляза до 67, ако първата им половина поне не беше с този пейс. Дето се вика, патил съм си толкова много, че затова тия дни съм само, нали, ако тялото ми казва, че може, то ще ми го каже и аз ще го направя, нали. Малко такова, почти аз клоня към религиозна едва ли не, ама, нали, винаги ми е помагал добре. Сега опитвам вече да използвам някакви други метрики, нали, и пейсове, и ватове и така нататък. Но винаги го свързвам много с, нали, калибрирам го с това как се усещам. Като каза пейс, много хора, включително и мен, биха искали в такива подкасти, според мен, да слушат и за седмични тренировки, и за пейсове, примерно. Като се готвеше, аз ще попитам сега и после и за още два такива резултата, да не разкажеш за, примерно, седмична тренировка, как ти протича основна преди състезание, ама да не кажем преди състезание, състезателен период. Бил си 5 седмици преди Валенсия, примерно 3 седмици преди Валенсия или както искаш го прецени, как изглеждаше твоята една седмица в тренировки. Така, чай само си върна календара малко за тогава. Значи тогава основата на този блок беше, че аз нямах много голяма издържливост нали, за полумаратон. Тоест аз бях прягал, нали, основен ми режим на тренировки така в базов период беше с така всеизвестната бъз дума Double Threshold. Тоест тренирах дворазово на ден, в
вторник и четвъртък с умерено интензивни тренировки, които нали, обща дължина 30 до 40 минути. Съответно аз нали, като продължителност на това колко мога да бягам нали, бързо като продължително време, рязко темпото се покачваше след 40 минути. Какво имам предвид? На 30 минути бягане, примерно, може да бягам с 3.10, на 40 изведнъж скачаше на 3.18-19, т.е. има някакъв много голям скок в пейс, който мога да бягам за 40 и 30, защото просто не съм го тренирал това да мога да продължавам. Да. Така наречения time to exhaustion на английски термин. И това нещо, нали, ми го каза, обясни ми, че начинът, по който съм тренирал до сега, може би ще е довел до този моментен резултат. Това нямаше как го тестваме, но лесно се виждаше от тренировките, които после ми даде. И след ми каза, трябва да правим тренировки, които са с продължителност поне 40 минути, за да го вдигаме този капацитет все повече нагоре. И нали, почнахме от първата ми тренировка беше 5 по 3 км, през 1 км примерно леко. Това съм събирал доста, това нали, 5 по 3 през 1 е 19 км общо. Това са много минути, над 30. Съответно аз тогава беше много осезаемо как тръгнахме с Стефчо. Аз с Стефчо Раднов тренирах тогава, който се готвеше за неговия маратон. И тръгнахме по 3, нали, 18-19, колко си бяхме казали. Първо повторение, второ повторение, трето повторение супер, нали, усеща се перфектно и просто така стана на четвърто повторение. Едва го изкарахме, петото през клизма. И то ти стана и аз тогава нали, разбрах той за какво ми говори. В смисъл, яко е като разбереш това, което нали, осъзнаеш, че може би ти е слабост, да го видиш в една тренировка, колко ясно се случва. И на всяка следваща тренировка, това време, което ми отнемаше да изведнъж рязко тялото ми да сдаде багажа, леко повече се удължаваше. Например, следващата ми тренировка беше 4 по 4 км. Там нали, изкарах до третото почти комфортно и изведнъж четвъртото много рязко ми стана гадно. И целта на тия тренировки, четвъртъчните, беше да вдигаме този капацитет на издържливост. Те ми бяха общо взето нали, най-големия така фокус в този 5-седмичен блок. Всеки четвъртък почнахме от 5 по 3, 4 по 4, които даже май не ги направих всъщност първия път, станаха 3 по 4, после 4 по 4, 3 по 5. И вече последните 2 седмици мисля, че бяха леко променени, тъй като участвах на Софийския полумаратон. Там по принуда участвах, за да си взема стартовия блок за Валенсия, защото нямах. Тогава това беше основния фокус. Вторника ми беше класическия ми дъбъл треш, който беше сутринта 30 минути на умерено усилие, примерно усилие за около час и половина бягане. Тоест не много бързо, примерно 3.30. Имах 5 по 6 минути или 6 по 5 минути. Да. След обеда бяха къси отсечки по 400 метра, 20-25 броя. Точно това съм се записал, че вие с Тевчо от може би една година, откакто ви следя по-така, тренирате с тая норвежката схема Double Threshold. Аз бях го питал и тук и на нашия с него в подкаста, той ми обясни долу-горе какво представлява за него. Ти как го приемаш и защо точно цяла зима да забелязвахме всеки вторник 25 по 400 през 30 секунди на 75-6 секунди? Ами просто за мен работеше лесно. Тоест, да, не знам, аз това го бях прочел много давно. Нали, очевидно покрай Яко беше нашумял много. Бях го пробвал още 2019 реално. Така бях направил няколко седмици. Чисто и просто да видя какво е. Да. Колко, нали, то ти звучи в началото, все едно втората тренировка ще е много по-гадна. Ти осъзнаваш реално като контролираш интензитета, даже втората ти се получава по-добре. Ти си малко такъв работен за нея. И да, генералната идея е, че просто всичко пак опира до обем. Просто правиш повече, без да си уморяваш тялото твърде много и без да рискуваш някакви контузии. Тоест, нали, в крайна сметка, нали, каквито и да е нали, по-задълбочени някакви физиологични промени, които да обясняваме, всичко опира до това, че просто така мога да правя много повече километри или да прекарвам време на бързо усилие. Като разцепя тренировката на две, подобно както правим интервали, а не наведнъж да правим повторенията. Що правим 5 по 1000, не правим просто 5000 метра. Ами, защото 5000 метра е много по-трудно, тялото се уморява супер много, адаптацията не е много по-голяма. И го разцепваме на 5 по 1000. И по същия начин на още по-голяма на още по-голям мащаб, вместо да направя една много голяма тренировка 15 км на едикво си темпо, мога да направя два пъти по 7-8 км, даже мога и 10 да са, тъй като са разцепени на 2 през 6 часа, на подобен пейс. Там, нали, стигаме до момента, дето обясних, нали, с това, че като съм ги разцепил, продължителността ми е малко намалява. Но генерално аз тогава се готвех, нали, примерно за ориентирането ми това
По-важният ми старт беше 15 минутен, другия беше 30 минутен. Това не е проблем. И правих голям обем от качествена работа, която тялото ми се научава да бъде ефективно на примерно там 3.20. Горе-долу, трешхолд пейса ми тогава. И това е цялата идея. Просто правя повече. Нали, що са 25 по 400, не са 10 по 1000, не са 12 по 800 или еди какво си. Няма много значение. Просто ме кефи, подобряваме. Това е готиното, че аз това много се кефа на еднаквите тренировки. В смисъл, много лесен начин да разбереш дали нещо работи, една програма, е като имаш поне една референтна точка там. Тоест, аз винаги като правя 10 по 1000 вторника, примерно, и го правя 10 седмици, аз ако на трета седмица още съм бягам с пейс от първата седмица, значи нещо не работи, трябва да го редуцирам. Ако на 8-та седмица не съм по-добре отколкото четвърта или петата, нещо не върви правилно. Когато правиш винаги много объркани тренировки, 3 по 5 по 800, през 200 леко, после 2 по 300, после 8 по 400, всяка тренировка е много различна. Те са много забавни, защото са различни скорости, променяш, тренираш някакви специфики на промяна в пейса. Мен това първо, че не ме вълнува, защото бягам ориентиране, там се пейсваш сам, нямаш конкуренция, дето атака, покриваш атаката, тръгваш първи. Тоест аз никога не съм фокусиран върху някакви състезания, на което имам промяна в пейсинга, както примерно шампионатни бягания на писта. Да. Хората, които тренират за 5000 метра финал, 5000 метра олимпийски финал, аз ги следа доста от тях. Там се включва супер много работа в промяна на скоростта, защото много често опира до едни финални 200, 300, 400 или повече. За тях им е важно, на мен не ми е, няма участие на шампионат, най-вероятно съвсем никога, освен нъша тук в България. Такива тип тренировки, първо, че не са ми важни. Второто, което трябва да казвам е, че те като са толкова различни, ти никога нямаш една и съща тренировка. Те винаги са много умешни. Тук ще правим през тази почивка, другия път ще намалим с 15 секунди, другия път ще увеличим от 200 на 350. И ти просто правиш една тренировка, яка ли е? Да, май беше яка, но не съм сигурен. Като винаги е 10 по 1000, аз просто знам, 3,7, супер е, 3,12, малко съм уморен, 3,15, спираме за 2 дена с тежките тренировки. И това е. И е супер лесен цикъл и като съм направил вече 25 пъти, аз знам много добре, претренирал ли съм, твърде свеж ли съм, всичко наред ли е. Готово, просто ме бял. Много добре, И това ми е цялата философия за това, що са еднакви. Просто знам, ако нещо не е наред, ти сме виждал няколко пъти с тебе, даже бяхме тази година в Асикса, аз на трето повторение ти бях казал, нещо не е наред, спирам. И на трето повторение знам, че нещо не ми е наред днеска. Може да няма значение, що, леко да съм болен, настинал. Аз просто знам, че ако е над 76, не става. Ако е под 73, супер, нещата върват добре. И това е. И не ми трябва повече. Не е нужно да блъскам тренировката, защото еди каква си е, не знам колко точно трябва да станат, ама трябва да са яки. И това е някакъв начин, по който аз лесно си контролирах усилието и знаех нещата, че върват окей. Точно това забелязвах, че първоначално съм те гледал да ги правиш по 76-25 бройки. После към средата на сезона Аргиров се включваше с теб, правихте по 75-4. Окей, малко си надградил след третата седмица, примерно, и накрая бяха по 72 секунди, 71 и на мен правиш впечатление как всяка следваща седмица по-бързи и по-бързи стават. Същото и с хилядарките. Пак няколко пъти присъствах с вас на тренировка на националния. Бяхте правили 10 по 1000, примерно на 3,10, после по 3,6, 3,5 имаше някакви тренировки, което си беше, пак вид надграждане и сега вече разбирам повече защо така, мислиш и защо така ги правиш. Което да, лесно ми дава просто проверката. Абсолютно съгласен съм с това. И това потенциално, примерно, като ако нещо се контузия или излизам off-season, като се върна, аз веднага горе-долу знам, окей, тук съм, знам, че точно за 4 седмици може би ще съм тук. Това е един много лесен начин, по който аз мога да проверя горе-долу колко време ще ми отнеме да стигна до каква си форма, което дългосрочно, като ги правя много пъти, ще е супер начин да знам къде съм, кога съм, колко мога да се напълвам и така нататък. Но това мога да го кажем на нашите зрители, че това е специално за него. Той го усеща по този начин, да не тръгнете утре да правите 10 по 1000 на 3,10. Да. Да не стане някакъв фал. Той аз дори да тръгна утре, може би няма ги направя, така че. Да знаете, че при всеки играе друга роля, примерно, както той споделяше и тая разбърканата схема на тренировки по 300 метра, по 250. Сега, примерно, като тренираш състезател на 800 на 1500, не може да правим 10 по 1000. Да, абсурдно. Примерно с Сиси тренираме по подобен начин. Днеска, примерно 10 по 300, след няколко дена имаме, примерно, ти казвам, 3 по 600 плюс 6 по 200. Някакви такива тренировки, но все пак като ги запишем от есенния сезон и от летния и си сравняваме долу. Да. И пак правим същите тренировки, които сме правили зимата. И сега,
гледаме долу-горе да надграждаме, но точно които тренират за полумаратон, десятка, тези тренировки са топ, които можеш да сравниш всяка следваща седмица на какво ниво си. Добре, разбрахме го за това. А как възстановяваш? Сън, хранене, ритуали, добавки? Ритуали, да. Лягам да се моля всяка вечер. Как се възстановявам? Няма какво и да кажеш някаква марка добавки ти спонсорират или изобщо пиеш ли нещо, това не е проблем. Всички знаем, смисъл... че трябва да се пият някакво възстановяване. Ако не пиеш пък, не знам. Не знам, аз тази тема ми е много, аз понеже пробвал съм всякакви неща като малък. Нали, много е готино да вярваш, че има някакъв начин, по който просто възстановяваш много бързо. Нали, всичко съм пробвал буквално. Ето се вика, в спорта съм от 9 годишен. Да. Всеки нов тренд съм му вярвал веднага, аз съм един от най-наивните хора. И веднага ще го пробвам. В смисъл, дали ще е компресиращи чорапи, дали ще е ледена вана. Еди какви си добавки, нали, бета-ланин, магнезий, нали, беше едно време магнезия много важен. Протеин, БЦА, еди такъв си друг протеин. Всичко възможно съм пробвал. И ти в началото си вярваш, то плацебото работи, нали, си кажеш, 100% днеска съм добре заради това. Нали, всичко друго го изключваш, това, че си наспал, ял си добре. Не. Гаранция е новата формула на БЦА, на Gold Nutrition, която ми даде днеска шанса да бягам 10 кг. И като съм пробвал всичко, и в един момент си казаха, нали, тогава примерно в моменти, в които вече по-ми беше писано да се занимавам, викам, това са просто допълнителни неща, за които да ги мисля. Просто няма ги правя. И в един момент, аз чувствам по същия начин, нали, нямаше никаква разлика. И аз реално до последните ми 3 години не съм взимал почти нищо. Мисля, единствено нещо, което сега наскоро съм взимал така като добавка, беше като се направих кръвни там покрай подготовката ми в Азийска страна на тази година. Мисля, че началото на декември в един момент се чувствах много скапан. Де ти казах, примерно на второ повторение, веднага знаех, че нещо не е наред и спирах. И имах 3 поредни такива тренировки, които нещо не беше наред. И като си имал 6 седмици подред, които просто ставаш все малко по-добър и малко по-добър, очевидно светва някаква лампа след втората тренировка. Ицо, нали, ми каза, направи си едни кръвни. Той поне разбира всичко, което излиза и не е наред, мога да ми каже това, що или що трябва да ми пука за него. И ги пуснахме и се оказа, че желязото ми е ниско и феретина ми е нисък. Хемоглобина, той си ми е рекордно нисък винаги, аз съм си с хемоглобин на жена, деца вика. Но да, най-вероятно имах някаква или алергична реакция, защото и белите ми кръвни тъца бяха високи, или просто ниско желязо. Нещо беше там и тогава просто взех желязо да си взимам, просто нормален железен сулфат. Сорбифер за 10 лева от аптеката. Нищо вау. И това е единствено нещо, което просто взех, защото си направих кръвни изследвания, за да разбера, че ми го нямам и го взимах. Взимах и малко витамин D, направих си кръвни 2 месеца по-късно, оказах, че нищо не абсорбира от него. То е малко трудно с него, ама и двата пъти беше една стойност, която е много ниска. Но няма значение. Витамин D-то, деца вика, ако ти е ниско, не значи, че ако ти е високо, няма си по-добър, най-вероятно. Ако е ниско, може би нещо няма да е наред. Това, което прави е, витамин D-то ти помага да абсорбираш калция. Да. Тоест, ако нямаш витамин D, няма да имаш, може би, много висок калций. Съответно, костната ти плътност и, нали, съответно здравината на костната структура може да е компрометирана малко. Аз ходих наскоро на DEXA скенер. Там ми излезе някаква много висока костната плътност, значи всичко ми е наред, дори съм с ниско витамин D. Не, че пречи да го взимате, но не е нещо, което пак, нали, хората вярват, че витамин D ми е ниско, което ще бяга много зле. Най-вероятно няма нищо общо с това. И се връщам до това, че, нали, пробвал съм всичко и осъзнах, че почти нищо това не прави нещо значимо за мене. И реално най-простите неща, които всеки ги повтаря и са супер клиширани, но реално са доказано най-важното нещо, са ти съня, храната и нивата ти на стрес. Тоест, да се храниш добре, да спиш добре и да не живееш много стресиран живот, са ти трите, ама с разлика най-важни неща, за да се адаптираш, нали, то процес на възстановяване, реално ти налагаш някакъв стрес на тялото ти, което е някаква тренировка и то трябва да се адаптира към този стрес, да може следващия път да го понесе същия. Това, нали, наричаме възстановяване. Това нещо се случва, когато спиш, ядеш и не си стресиран. А следиш ли си съня от часовника, като го синхронизираш с приложението, защото повечето часовници са сигурни? Ами, следи ми го, често казвам, не го следя това. В смисъл, грубо просто гледам да имам между 8,5 и 9 часа. Да, обаче то има и някакви нали, не следя, ако ме питаш, нали, не следя колко часа съм и в REM цикъл, колко съм и в дълбок съм. Това не го следя. Аз го следя напоследък и ми е много зле. Примерно с нощи ми направи много голямо впечатление. Съм бил в будно състояние 50 минути. Това е адски много. Винаги съм с 20 няколко минути. Това го дава лоу, нали, много
така време седно съм в будността, с нощ съм бил 50, което ми беше много зле. Сутринта му болеше глава. Рем цикъл, нали, ми е много добре, над 30%, значи мозъка спи доста добре, обаче имам ситуации, където Това вече, да, мисъл... има нещо, което макар Не знам, кофеин, ако приемаш късно през деня, не, алкохол... по 2 Red Bull всеки ден. Кофеина реално със сигурност ти разбърква малко. Трябва да го намаля наистина. Но да, не следя нещо много. От време на време си проверявам, примерно, сутрешния пулс. Той също се рекордва автоматично, не че го записвам. Но това, примерно, доста често ми показва, като съм настинал или леко болен. Примерно, нали, нещо, което да следя. Но не е нещо, нали, така, гледам да си спазвам часовете и гледам да не са ми много нерегулярни, тоест, нали, имаш колко спиш като метрика, имаш и консистенция на съня. Мисля, на английски така го превеждам буквално. Това е колко еднакви са ти часовете на заспиване и наставане. Което даже там някакви проучвания бях гледал, че е почти по-важно да заспиваш винаги в един и същи час и да се събудиш в един и същи час. Тоест, нали, целият ти там циркаден цикъл на тялото да е синхронизиран. Спрямо да имаш по 8 часа, но днеска си лягам в 1 и ставам в 9, други ден си лягам в 9 и ставам в 6. Да, стига да гледаш да си горе-долу постоянно в това, кога си лягаш и да спиш достатъчно. Нали, е едно много голяма част от уравнението. Другото е да се храня окей, което се стремя да го правя. И да не си много стресиран. Аз по душа съм малко по-такъв. Чил. Да, не ги взимам много нещата на сериозно по принцип. Това е уникално. Но да, това е много важно. Реално даже за стреса е много подценявано нещо. Аз сега си говорих с Здравко Тарълов, може би го познаваш. Знам го, да. Физиотерапевт. Той е доктор на националния отбор по футбол. И очевидно много по-навътре от мен с всякакви такива неща покри възстановяване, трениране и така нататък. И с него си говорихме, той ми каза, ние не случайно, нали, футболистите ги глезиме и ги държиме като бебета постоянно. Нали, гледат анимационни филмчета, лежат и спят по цял ден, гледаме да не се занимава с някакви хобита отстрани твърде много, просто защото търсиме стреса да им е нулев. Ти като гледаш една тъпа комедия в самолета, докато пътуваш към полета ти ще си в много по-спокойно състояние, нали, по-нисък кортизол в тялото и така нататък, което, нали, директно ти влияе върху възстановяването. Спрямо ако изведнъж, нали, в самолета, какво ли не мога правиш, нали, да скараш някой, да опитваш нещо, да развиваш някакъв рисков стартъп, което, нали, да занимаваш с инвестиции, което да ти влияе зле и какво ли не. Той вика, ние не случайно ги дундуркаме като бебета, не защото са тъпи, не че винаги не е това причината, но просто те се възстановяват бързо, като не правят почти нищо друго, освен да тренират. Това е, нали, третото нещо в уравнението, което хората го подценяват. Ако работиш много стресова работа, нали, на много хора им се налага, най-вероятно мога да поемаш по-малко тренировки, отколкото някой, който е в някаква ниско стресова позиция. Тоест това е нещо, което, нали, хората, примерно, за студентите това е много важно, поне, нали, ако имаш някакви важни изпити, за които трябва много да учиш изведнъж. Аз съм бил така и съм го виждал и как се изразява в тренировките ми. Ти като си студент, нещата много често в едни такива цикли. Не правиш нищо, първите седмици, никой не учи, от време на време ходиш на лекции, но не ти пука толкова много, нали, колко си запомнил и колко си пропуснал. Идва сесията, изведнъж трябва да навакаш 12 седмици наведнъж, прекарваш по 8 часа на ден в университета, особено ако е някакъв изпит, за който дори да учиш по толкова не знаеш дали ще го минеш, очевидно се притесняваш за него и изведнъж тренировките нещо не вървят. Те не вървят, защото ти си хабиш едва ли не енергията и тялото си напряга, не за тренировки, а друг стреса, който получаваш. Защото тренировките са стрес, стресът си е стрес. И да, това е нещо, което пак казвам се подценява и примерно дори за някакви такива студенти, които се опитват на много високо ниво да карат академията си. Дори при тях тренировките има много лойка, се регулират спрямо това колко е напрегнат в момента, нали? Дори и в работа нещо се случва. Ако си много стресиран, по-добре си пропусни тежката тренировка, не се стресирай допълнително и бягай леко, няма да сгубиш нещо. Да, влязох в много дълга тангента. Направи много добра лекция на тези всички, които... Точно взето иска да кажа, че, нали, студените дивани или компресиращи чорапи са много по-малко важно нещо, отколкото или, нали, масажните пистолети, какво ли не. Аз не ходя на масаж, нямам масажен пистолет, не приемам никакви добавки. Нямаш компресиращи бутуши. Нямам компресиращи Нормотек бутушки, които, нали... Поне Ицо ми беше казал, че не е намерил нещо, което да потвърждава, че помага с много. Аз лично не съм чел по темата, много се доверих. Да, гледам базовите неща да ги правя, ако някога ми се занимава повече,
Може би ще ходи на масаж, не знам. Добре, нека се върнем към основния въпрос, който всеки очаква сигурно вече от 50 минути. Как протече всичко до миналата седмица, където участва в Испания? Не беше миналата седмица, беше преди 3 дни, Да. където имаше яко тук в България, като сме, нали, ти си там загряваш, ние тук си пишем между нас и колко залози, това. Аз на всички писах, че искам, нали, много ще се радвам да видя СУП 30, нали, беше ме още от... Когато беше ми казал с Алекс, нали, на национална бяхме, че ще бягат и десятка, към ще стане под 30, но писах на Стевчо. Боби може по някакъв начин, евентуално да не забравяме за фалита, ще бяга сигурно около 31. И той ми отговаря: това при само единствено при голям фалит. Викам, добре, да, ама вътрешно го усещам по този начин. Много искам, нали, да бяга под, мога да покажа чата. Много искам да бяга, но го усещам по този начин. Той 30.20. Куба ще пише 30.30. Викам, добре, много яко. И чаках следващия ден, мале, като разбрах, че 30.52. Викам, 52 беше. И 8. 8. Малко под 30. На напън, 31, да. Викам, нещо е станало тук и после видях, че последните 2-3 км са ти тегави. Да, Разкажи да видим за подготовката и предварително много набързо, защото предполагам, че повечето знаеш вече за под 15-те минути. Не съм сигурен дали няма влизам в толкова детайли. Аз за възстановяването влязох, защото просто ти казвам, че е много чест мит, който срещам около мене, особено в ориентиране на всичките малки, питат, нали, за някакъв шорткът за възстановяване и просто няма. Да. И да разкажеш по-подробно за 5-те, просто съм сигурен, че повечето вече знаят за подготовката ти за 5-те, но за 10-те вече много прясно и за първи път си тук сега, много скоро и ще им е интересно. За 10-те реално направих най-дългия ми блок някога, като подготовка, беше, нали, 12, даже 13 седмици, нали, супер дълго време, в което опитах, нали, да минимизирам всякакви състезания, така че да се фокусирам върху тренировките. Само извинявай, че те прекъсвам, запомни смисълта. Това може би е единственото бягане след Иво Балабанов, който гледах някакви ранглисти, но под 31 минути може би си в топ 3-4. Ами на шосе не знам, на шосе няма, но по принцип като писта или 10, като 10 км си в топ 3 със сигурност от последните 5-6 години, който бяга под 31 минути. Иво има няколко под 30, но около 30-те друг човек не съм виждал. И то, ами да, мисля, че това преди, може би 10 години, Димчо беше бял 30. Да. А за ориентировач да не говорим. Да. В България. Не са се пускали много. Както и да е, добре. Да, подготовката беше дълга, вървеше горе-долу добре. Накрая, може би последни месеци поне не мина толкова добре, колкото желаях. Там бях участвал на някои състезания по ориентиране в Англия, покрай Великден бях ходил, които ме умориха доста повече, отколкото бях планирал. Аз обаче съм малко такъв супер фокусиран в това да си следвам плана, който съм си направил предварително, което може би не беше много добре тогава. В смисъл, аз, нали, се фокусирам просто, че това трябва да си го направя, за да ми стане всичко перфектно. Общото контра на това, което сега обяснях, че си слушам супер много тялото. Тогава, като се прибрах рано с тия състезания, още от някъде, извинявай, средата на април, де ти казах в тренировките, че просто трябва да стават все по-добре и по-добре от преди. Това вървеше супер може би до някъде средата на април. Тогава се върнах в състезания, бях после държавното първенство по ориентиране в България, което беше във Варна. Това бяха още 2 състезания и леко подцених, може би, ефекта им. Не си починах много дълго време и продължих директно с базовата ми програма, по която се тренирах. И изведнъж се върнах рязко назаде, както ти казах, нали, по там референтните ми точки, колко ставах хилядарките, колко ставаха тия по 400. Ама си повтарях, нали, че идвам от състезание по ориентиране, бил съм, нали, на някакви тежки такива гори, използвайки някакви мускули, които не съм пипал от много време. Може би ще се възстановя скоро. Но често казвам, до самото състезание не че беше много зле, но имаше някои така червени флага, които не ги отбелязах твърде много. Продължих да си натискам, да си направя двойните тежки вторник и четвъртък, примерно, вместо да се фокусирам върху качествена почивка и примерно по-специфична тренировка за 10. Това вече го изговорихме, нали, с Ицо, че сигурно беше грешка, ама може би трябваше аз да сета по-навреме. И
И да, отидох на състезанието, но се чувствах окей, нали, нищо фатално, просто последния месец не беше перфектен, нали, ако ги нямаш тия състезания, ще е по-добре. Отидохме там, състезанието принципно исторически е много бързо. Там са бягани второто и третото най-бързо време на 10 км на шосе в историята. Да. 26:33-34. И там така го бях избрал покрай един познат испанец. Той ме уреди да стартирам при женската елитна група, там, защото нямах официално време на 10. Отидохме там, но за първи път състезанието не се провеждаше март месец, тъй като имало промяна в... сменяли с асфалта на улицата буквално. И тази година беше през май месец. И отидохме, аз 10 дена по-рано бях погледнал прогноза за 15 градуса, викам, супер. Защото нали, малко края на май месец и Испания, не ги свързваш с супер условия. Отидохме и се оказа, че малко жега, беше 20 градуса с мега много слънце. Леко се притесних, че мога да е топло, но си казах, нали, добре, чувствам, просто тръгвам на усет. Тръгнах, при което, не си според мен изпълних много добре състезанието, т.е. тръгнах супер амбициозно. Пак бе да си гледам много часовника, даже изобщо. При което още на 5 км осъзнах, че може би не се чувствам както трябва да се чувствам на 5 км от 10. Нали? Тогава също трябва да ти е добре. Аз тогава минах 15,5. Казах си, че това не е толкова зле. Викаме, това е супер, нали? Не се чувствам толкова умрял. И просто изведнъж се скапах супер много. Просто нали, бях тръгнал бързо. Първите ми 3 км може би са към 8,51-2. При което просто се добрах до финала, както мога. Нали, не беше супер фатално чак фалиране, но зле си беше. Нали, последните ми 2 км са по-бавни от пейса ми за полумаратон на Валенсия. Така че беше много назор. Аз тръгнах, нали, и знаех, че първата жена ще бяга към 30-40, но и аз като супер много хора, които около мен нали, ми казаха 30 ще стане. И аз си бях повярвал много. При което си казах, няма тръгвам с нея. Тя си имаше професионален пейсър, който ще да е пейсън за 30-40, което ретроспекция ще да е перфектно за мен. В смисъл, а тя тръгна по-бавно, така ли? Тя тръгна, аз понеже тръгнах зад нея малко, бях примерно 3-4 редици. Стартирах, напънах се малко да ги догоня. Стигнах я нея, тогава пейсъра и каза... Пейсъра и беше някакъв много як испанец, с 28,20. Тоест аз знаех, че ще я пейсне до края перфектно. Да. И вместо да го използвам това, че тя има група с платен пейсър, които ще хитнат 15,20 и после пак 15,20. Което аз реално си мисля, че съм готов за много добър ден, може би към 30 минути, но реално към 30 ще да е перфектно. Обаче си казах, аз чувствам супер добре. Те са тръгнали бързо, той каза дай намалиме на първи километър. Аз го чух и си казах не, аз ще тръгна по-бързо, аз чувствам се добре. Тръгнал съм за 30 минути, направих нали, на нея 15-20 секунди още до 5 км и в един момент на 8-9 аз вече съвсем едвам се прибирах наистина. И просто чух как моторите идват зад мене, тя не беше водещата жена. И знаех, че аз няма какво направя. Тя просто дойде, мина и замина. Аз просто само ги видях. Опитах се леко да се закача, но нямаше никакъв, нали, абсолютно никакъв шанс да се случи това нещо. И нали, беше едно от така доста лошо изпълнените ми състезания. Не знам нали колко съм загубил. Сега, може би можеше да бягам 30-40 при добре. Може по-бързо, нямам никаква идея, само мога да спекулираме. Добре изиграни карти. Да, в смисъл спекулации всеки може да прави. Но генерално си беше тегъв ден, аз нали не искам да го подминавам това, защото си беше жега. И някаква базова статистика дори да си потвърдя в главата ми, че си беше тегъл. Аз бях погледнал по предните 3 години, 24-та, 3-та и 2-та. Колко човека примерно общо са слязли под 30 минути, под 31 минути. И примерно са под 30 минути бяха 75 човека, 68 човека, 69 човека последните 3 години. Откакто нашумя покрай Каджелчи и Регали. Та година бяха 40, нали, 30 по-малко. Хората по 31, примерно също бяха 30-40% по-малко. Първите бяха минута и половина, минута и 20 зад първите времена от предните години. Тоест очевидно беше някакъв по-гаден ден като условия, беше топло и слънчево. Колко е променило това не знам, нали, накам, че... Или аз новия асфалт да е променил. Аз бях 50-ти, миналата година 50-ти е бил с 29-40, значи ще бягам 29-40, и това не го казвам. Просто беше слънчево, което трябва да го вземеш предвид като бягаш на по-дълго време. И аз не го взех предвид, просто тръгнах смело и фалирах смело. Нали, прибрах се колкото ми позволяваш тялото накрая, наистина беше много зле. А доволен ли си? Да, с началото, нали така, много зле се случи в главата ми, поне като изпълнение.
и финиширах и бях много ядосан, нали, емоционален в началото, защото нали, така, в главата си бях карал, че мога да бягам под 30 случайно, ако се наредят нещата добре. Аз не само, че не го бях, това ми съвсем фалирах. Много зле изпълних нещата, нали, просто беше първото ми така много лошо изпълнено състояние на шосе, което вътрешно емоционално си супер ядосан. Обаче накрая аз реално не мисля, че съм бял толкова далече от потенциала си за деня. Да. Нали, да, фалирал съм много, но не е нещо нали, да проходя. Да съм бял нали, най-бавният километър 3.15. Да. В началото бях много емоционален, едва ли не е бил най-лошия ми ден в света, но това е всеки спортист си мисли така, нали? Бягаш 2 секунди по-зле, отколкото можеш да стане и искаш да си тръснеш главата на земята. И после нали, си поговорих с някакви приятели, помислих малко върху това, че съм бял 30-58, че нали, супер резултат е реално. И някакво да се оправдавам и да се и казвам, нали, това беше много соло, можеше да еди колко си. Колко човека бягат в България 30-58? Да, реално съм много доволен. Нали, общо взето, ако трябва да дам заключително твърдение, доволен съм, супер мина, раздавах се на максимум и това беше това, за което бях отишъл. Научих някакви уроци, които ще ги вземам предвид другия път, но генерално беше яко, нали, изкефих се. Да. Ще има ли друг път? На 10 ли? На 10 и на полумаратон. Надявам се. На полумаратон ще има със сигурност. Валенсия ще ходя пак. Под 66. Не знам колко ще бягам. Чакай сега. Ще бягам, опитвам се да е лично. Да, общо взето. За сега правя само лични, защото бягам почти за първи път всяка дистанция. Така че... Един въпрос тогава. Ще бъдеш ли пряк конкурент на 3-4 август на останалите на 5000 метра? Малко вероятно е. Не, че не искам, просто тогава ще се подготвим за европейско ориентиране. Имаме важни такива контролни стартове в Белгия. Не са ни сигурни, не сме се букнали да ходим със сигурност. Те са такива все едно като контролни стартове, буквално. Нали, не са самото първенство. Принципно мисля да ходя там, ако нещата не се наредят, съм свободен, ще участвам 100%, ако съм в София. Не че е нещо, нали, избягам състоянието. Така че, ще видим, да. Лично смяташ ли на писта, че можеш наистина под 14,50, примерно, както на шосе го избяга в... Предстои да видим, не знам. Като го избягам, ще ти кажа. Аз мисля, че можеш, така че само да си тук, нали? Добре. Надявам се да бягам скоро 5000 на писта, защото шосето е яко. Това лято се надявам. Да. Mm-hmm. Шосето е яко, но на писта, дето се вика, е малко по-истинско. Какво научи за себе си през последната година? Тук много философско. Имам няколко такива. Не знам какво научих. Че много обичам бягането май. Общо взето. И да. Ако трябва да дадеш съвет на 16 годишния Боян преди първото си състезание, какъв ще да е то? Аз не знам той дали ще ме послуша. Защото той получаваше съвети от много хора. Нямаше много ефект. А на 16 годишните малки ориентировачи тогава? Да. Не знам, предполагам... Да, сложен въпрос. Защото на всеки малък, като му кажеш, вярвай, че нещата ще станат и не ги напъва и да станат бързо, никой няма да те послуша, най-вероятно. В смисъл, всеки знае, че... Иска сега. Да, не слуша и... ако някой ти каже съвет, по-добре да си изпатиш и тогава да разбереш. Но да, генерално, мисля, че това е основното. Нали? Не се връзва на някакви такива шорткъти в тренировките или възстановяването, на това, че еди кой си тренира по някакъв начин, ти трябва да го правиш също нещо. Да се доверяваш на треньора ти, особено като си малки, е супер важно. Но да се забавляваш, може би. Аз тогава бях супер фокусиран в това всичко е до резултата. Няма излизам на рождени дни, няма хода еди къде си, цаса на лагер, еди какво си. Малко повече може би трябва да забавляваш. И мисля, че това е начинът, по който да си дълголетен в спорта. В смисъл да не... Често виждам много прегоряли деца. Нали? Не се получава едно състезание, отказва се от спорта, почва да ходи по дискотеки и забравя за каквото и да било. Сума ти примери познаваме всички от нас. И това го виждам просто защото се случва, че всеки взима нещата, все едно сме на световно първенство. Нали? Отивам тук на национален шампионат в залата и всеки там сериозен, бият си шамари, ама оня колко ще бяга, ще ми изведе ли, оня май иска да ми пречи. Да, всякакви тия глупости, които влизат ти в главата и ти си имаш едно си Гранд Фишер или Якоб Ингебритсен. Никой от нас не е. И това е важно да си го припомняме, че бягаме в кръгчета в Asics Arena. И това е, нали, нищо повече. Бягаме в кръгчета, нищо повече. Няма да влезам в тая тема, с Тевчо я говорихме на подкаста. Да не се взимаш на сериозно, много важен урок, който мен ми отне много години да го разбера и много помага сега.
А къде се чувстваш вкъщи? В гората или на шосето? Шосето има предвид. Да, разбрахте. Ами, ако е до удоволствие, със сигурност гората. Ориентирането е много як спорт, наистина. Просто очевидно включва някакъв креативизъм в тебе. Ти избираш някакви неща, виждаш резултат от това, че си направил правилно или грешно решение, адаптираш се. Супер динамичен спорт. Но шосето супер много ме кефи, нали? Аз последната ми година със сигурност съм се отдал основно на това. Поне сега зимата и пролета. И да, от към удоволствие сигурно с гората. Да. Все пак ми е спорта, който ме кефи най-много. И не вярвам, че нещо мога го измести. Но шосето е яко. В смисъл много е яко да сравниш 5 км сега, спрямо преди 6 месеца, спрямо преди 8 месеца. И така. Добре, и за на финал бонус 5 въпроса, 5 бързи въпроса. Добре. Любим терен за ориентиране? Чехия. Най-лоша тренировка, която си правил? Най-лоша. Чай сега се сетя, защото имам много. Ами, примерно, предпоследната ми тренировка преди 10 км, опитах да направя 3 по 3 км и още на второто фалирах. Брутално зле. На колко пейс? На 37 беше първото и на второто беше 2 км на 37. И бях за там. Такъв ли беше... Такава ли беше? Плана беше да са 3 по 3 км на 3-4, нали? Там беше много лош фалет. Да. Добре. Трети въпрос. Ако не беше бегач, какъв щеше да си? Спортист или? Да, ако не беше спортист, ако не беше бегач, ориентировач. Може би катерач, предполагам. Даже нося тениска, реално. Много скеф на катеренето, но за жалост не ме бива много. Иначе, ако не бях бегач, може би ще я катеря. По стъпките на дядо си? От към спорта. Ами, няма стана олимпиец никога, това е ясно, така че със сигурност не е. Добре. Но да правя състезание някой ден, може би ще е яко. Очакваме. Планина или море? Планина. Със сигурност. Много мразя да лежа и да пърдя и да лежа общо взето само на плажа. И последен въпрос. Кой спортист те вдъхновява най-много? Христо Цветков. Очаквах тук с коми съм си го сложил. Добре, от ориентирането или от бягането? Говорим от световния елит. Да, не знам, няма много хора, които супер много да ме вдъхновяват. В смисъл, много хора, които се кефя. И Яко, примерно, един от тях, очевидно. В ориентирането Каспар Фосер, един от тях. Но то е много лесно да кажеш просто най-добрите. Да. Но да, общо взето не мисля, че има човек, който се да го гоня да бъда него. По-скоро опитвам от всеки да си взема нещо яко, което прави. Най-вече от Христо. И да съм си себе си. Най-вече от Христо, разбира. Вито Шастъл с него. Вито Шастъл не мисля, че ме изчака. Иначе... Той тая година май е много добър. До година или под година ще се пусна, може би. Прави на всичко ком, следя го и аз. Чакаме. Да не ме махне сега от Страва, не знам дали знае, ама му харесвам, така че май знае, че ме е приел. Знае. Много бяга. Да. Напоследък. Добре, какво би казал последно на нашата аудитория или на хората, които те гледат, малките ориентировачи, бъдещите бегачи? Ами... Здрасти. Не, като послание накрая. Ами като послание, да знам, да се кефят на спорта, както казах. Да не се взима толкова сериозно. Добре, благодарим, че дойде и Мерси успех много на следващите състезания. Така благодаря. Че, приятели, благодаря, че гледахте Run Zone подкаст и очаквайте с нетърпение следващите епизоди.